Влизай. Давай, че аз нямам шофирец. Те са двама при мен. Моля. Ела. На един шофирца мога да го грабам. Айде, що не му ти там, бе. Ще да ти остана да смята из нея. Оба смърт. Ама биш го, теля. Не. Не. Аз май чисто. Те си по мен. Поне едната там. Къде са на моите, ако може? Нека се добре. Ти трябва да ходиш към болница. Ами, ще пуша, какво правя? Добре, значи трябва да се нокна по най-бърз начин. Да. Ма виж, няма как да стане за 10 секунди, примерно. Колкото мога. Да бе, аз пуша, бе, спокойно. Сега ни кажеш, че ги изчакам просто. Айде, да. Опитвам се просто да ги въртя, ама не става. Ти още гониш са? Тук май не знам дали има пътна. Знам. Чувате ли ме? Кой го биш съборил? Да, чуваме те. Ева. Имаш още помощ. Имаш нужда от помощ. Да. Еми проблема е, че в момента ме гонят и трябва да се измъкна по най-бърза начин, ама... Не се успявам много добре с задачите. И си добре, аз съм стиков. Ми добре, като се измъкна ще ти кажа и веднага да ме при тебе. Бягам буквално всяка лимузина, защото колата ми се напред.